Панчев ТВ. Това е човека, който мачка всички видеооператори! Айде! Здравейте, скъпи приятели! От името на Севделина и Делчо ви каним заедно да отпразнуваме сватбения ден на Божидара и Божидар на 31-и, 7-и месец 2024 година в ресторант Романтика, град Харманли. Ще кумуват Пламен и Зоя. На 28-07 месец ще се състои каната пред тяхния дом. Бъдете благословени, скъпи приятели, за ваше добро настроение. Ще погрижим ние Стрелата група. И така, дами и господа, представям ви най-новия ключен оркестър Стрелата група. Ключенка на душманите! Ключенка на душмания! Файрове, файрове! Сумо на пипа, легере! Файрове, файрове! Не праста наши ресема! Файрове, файрове! Аманте душмани! Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! Ние, Севдалина и Делчо, имаме честта и удоволствието да ви поканим на сватбения ден на нашите прекрасни деца Божидара и Божидар. Сватбения ден ще се състои на 31 юли 2024 година, град Харманли, ресторант Романтика. Заповядайте от 18 часа. А каната ни ще се състои на 28 юли пред домът ни. Заповядайте от 18 часа. А за нас ще кумуват Пламен и Зоя. А за вашето добро настроение ще се погрижат некои да е оркестър Стрелата група. Салам алейкум, алейкум салам. Салам алейкум, алейкум салам. Салам алейкум, алейкум салам. Салам алейкум, алейкум салам. Вашите прекрасни моменти ще запечата студио Данчев ТВ. Ние ви очакваме. За Данчев ТВ! Това е човека, който